ねえ、根元様だ、孫様だ。Гледайте по-дорогие. Товарем. Полезни ли са? Полезни са. Яде, как де да ви? Да не падне, да не падне доктор тук. Това лекува всичко. Това всичко лекува. Падне доктор тук да се разсипе, как е лекувалата на гората. Е, не мой. Точно. Това е изследвано. И така много така вода се пуста. Де да видя аз дали да изследвам аз тебе? Нещо не съм много и добре. Я да видим да отпредим. Де да видим дали ти ме... Познаш прогноза. Фанете го са. А така, фанете го. Води много търтен. Или... Као, паса работа. И от тук го имаме. Да, па. Вие са потрашни. Meta.